теми очевидно нямаме. А, напротив, как аз искам да ви изненадам с темата Survivor, това не е успешно. <сък> чакай, чакай. Ама стой. Миналият епизод... Асен го нема, бе, брат. Каквото го нема Асен. Асен си има канал, къде ще си каже и той какво мисли. Той може да изразим мнението по негов начин. Аз искам ви кажа, че днес са представили безизвестните участници на Сървайвър. Така ли Слайд Да, днес са обявили всички. Днес ли? Вчера е Вчера, Няма. Не Нема я е Ралка. Не тогава, <сълът> <се по> <сълът> <сълът> <сълт> Нема е Ралка. Кажи сега тонка за безизвестните участници. Еми, то ние не знам как точно мога да изкоментираме безизвестните участници, защото не ги познаваме най-вероятно. Да, обявили са пак пет мъже и пет uh, жени. И ще ги подкарам пак набързо само през среда, по който са ги обявили. Първият, който сложиха е Цветелин Ставрев той е влиза в новия сезон на Сървайвер, той е от София и е футболист. Познаваш ли го? Не. Е. Всъщност на снимката поне не го познавам. Чето... Бълчета... Значи, или ти ни лъжеш, че ходиш да ритъм, или е... Лъжеш, че е футболист. И едно от двете, ама аз ходим да ритам, даже казвам във е някакви клипчета, така че не знам кое. е. Кой е излагал. Момчета е футболист, на колко години е? Ами не пише, това иска да ви кажа, поне има някакво съобщение. професия? Има нещо кратичко за всеки, което поне дава нещо там да се хванем. Ето за да него пише. За себе си твърди, че едно от най-силните му качества е способността винаги да преследва целици до край. Ще му помогне ли това негово качество да оцелее на острова? Това са написали Survivor. Според теб е такава характеристика и описание за футболист, на кой пост отговаря? Преследва си целите до край. Най-вероятно централен защитник. Или бек. Да. Защото целта му звучи, е някое бързо криво. Звучи като бек, да. Примерно да, някое бързо криво му е целта, и затова е бек. Да се надяваме е... да не е селски. Цецо Ставрев. <laughs> От София бил. <laughs> е, така пише. Че си от София. Си си от София. Пиш не, пише не си София. са всички. още следващия не е от София. <същ> Я да видим. Да, следващия ги редуват мъж, жена явно. Следващото обявене Геновева Иванова. <същ> <същ> тя е от плевен и е екскурзовод. Така. Споделя, че работи всеки значи, ден. Тя си уредила една екскурзия. Пътуването без пари. Е, най добър екскурзовод. Тя ще пътува без пари до е, Доминикана, мисля, че е година Да. Споделя, че работи всеки ден върху това да се променя и да не се отказва. Дали това ще бъде силното и оръжие, питат от сървайвар. Те ни зададат въпроси, ето Тошко, интелигентно момче, ти как би отговорил? Това ще и бъде ли силно оръжие? Тошко, че работи всеки ден върху това се променя и да не се отказва. Според мен не, не, ама исках да вметна нещо от това, което казахте, че ще пътува безплатно на екскурзия. И тя всеки, те всеки път екскурзоводите пътуват безплатно на екскурзия. <laughs> така, че... Да, а представяш си въпросната Геновева, да. отиват сега в Доменикана и тя почва да ги развежда и се <съправда> ето, уважаемо племе, това тук е такова растение, от него се прави ето така, древните еди си какви там племена, които са обитавали тук този регион, така са правили, та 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 Промилите соленост на морето тук са еди си какви. <съправда> Може да, да срещате изводя, биологични, е, че като прогноза за времето, <съправда> видове такива и такива. Таше, това и е много хубаво с си какво се готви? Сега, ако ние сме достатъчно умни да се запали огън да и да си наловиме риби, аз знам една много добрата традиционна местна рецепта на бастун. На, на риба Бастун. И така, това ще е много забавно. Това ще това е голям да, плюс, да, ако е опознава почвата в кавички, както се казва, Той е песат да. там. И се пак. <laughs> добре, ще намери нещо. Да, добре, а, следващия участник е Светослав Славчев. Така. Той е от София и е гемолог. Това е това? Ето, сега Бизака, за това тука е покаян този интелигентен Тук мога да, да издам нещо да за фамилията трябвам. Славчев. Дай. Това е, доколкото съм запознат, е брат на Константин. Ето това е, ако ви прилича на Константин, това е Светослав Славчев. Аз не виждам нищо. Това е въпрос, да. че е роднина на а, че, Константин ми. и на Лиана. Сега дали е брат на Константин или на Лиана, не мога точно да уточня, но знам, че са роднини. Тошка. Дори си по-запознат с тези Дори в последния клип на Лиана, той и там участва. Така, значи Тонка... Гемолог. Да, зачитам. Без да се опитваме да даваме точно определение, що е скъпоценен камък, ще изборим някои от нещата, които го определят като такъв. Значи явно, понеже написах гемолог... Да. И ми излезе... Нек... С скъпоценни камъни, да. Да, защото на пост има да, явно гемологията е наука, която се занимава с капоценните така. Какъв е извода обаче за този участник, че вероятно не знаеш, че миналия е зона Сървайвер търсиха някакви неща, винаги там им криеха по някакви песъци, Но, да. дървета и глупости. Този ще човек. Го пос... за хрътка. Този човек най-вероятно ще бъде <laughs> хрътка и ще търси диаманта. Е, не, този човек, вероятно, според мен, ще бъде началото на, на, раздели, защото представям си как геновева, която е щастливо омъжена. Ще стане страдалната геновева. Ще стане страдалната <laughs> геновева, защото Господина, който, как се казваше, се Славчев. Да, той ще, тя му се похвали с а, годежния пръстен, който е подарил нейния приятел да. и е казал, че това е да си какъв диамант. Този ще е глупост глупости, това е друга <laughs> измишлетина и ще стане драма. Така че ще се е можем, можем да посъветваме с такъв участник, участничките да не носят бижута. Да, <laughs> да не влизат в а, коалиция с бижута с него. Да, но пък той ако открие нещо... Ще, ще, е много той е комплексен си, играч. Комплексен играч. Да, това пише за себе си, твърди, че е комплексен играч, който има всички качества победи. Това е казал за То себе си Светослав. Може слаб. ли да се превърне в цел на десния бек, както вече определи? <laughs> да го следва до последно. да. да, защото да, това има пари. <laughs> <да. laughs> а Тошко, нали, ти казваш, най-вероятно брат на Константин. Константин Славчев ли е? Да. Им, значи, вероятно му е брат. И този човек се казва Светослав Славчев. Е, сега на, на пък не знам фамилията каква е. Е, той не може да е брат и на двамата. Или е брат на Лиана, е, би... или на Константина. Един от двамата остава проще от родата. Добре, ай, сега светло го оставяме. А, следващия участник е Елина Панайотова. Тя е от София и е акаунт менеджер. Твър... Акаунт, менеджер. Акаунт, акаунт менеджер. Акаунт менеджер. Твърди, че енергията и винаги зарежда хората около нея. Ще се справи ли в най-екстремното реалити? Това е втори път има такъв въпрос. За екстрем... И за Светслав беше същия въпрос, но тук стигаме до извода, че Елина е един своеобразен пауърбанк в това предаване. Да. Тя с енергията ще зарежда всички. И а какво е има? Значи? банки. Какво има? Какво банки има? Еми, то ще... <сък> за... Шубила се с една рокля така настрани. <сък> Не мога да е кажа. Е какво е? значи? Мише, имаме нужда от помощ. Кажи ти, ми ще превеждаме в ефир. А, какво означава аккаунт менеджер? А какви са тия акаунти, да, защото казваш човек, който управлява акаунти. В, банкерство. в банкерството, в, банкирането. Да, защото и ние имаме нужда от аккаунт менеджери, защото аз не качвам много често неща в Инстаграм. Не не да <laughs> и не банкираш от да го И тя не банкирам, да, особено не касирам, със <laughs> да, сигурност. <laughs> Еми за bank, какво да кажа? Еми няма, Елина ще участва, изглежда младичко момиче, усмихнато, най-вероятно и ще е. Не, няма, не е, не е такива, но е сложно един компютър и една палма. Защото те слагат емотиконки на всичките, да. Компютър и палма има при нея, а те палма, не, не на всеки. Следващия човек е един млад господин, който се казва Еди Спала или Еди Спала. Не знам как трябва да е ударението. Еди Спала, пише тук. Той е влиза в новия зона Survivor. Не, май не прилича да работи у Павла Бургер, така че <laughs> не знам какъв е. Той този граждан не ми е много... Минвал ли е граница. Не известен смисъл. От София да ли то, е извинявам? То това момче е дизайнер. Точно така, Тоше, браво. Ето. Вижте, че има някой подготвен за вас. Тошката е много значи, запознат. Едис спава, влиза в новия зона сервер, той е от София и е моден дизайнер. За себе си споделя, Спирали че... Спирал ли си го на границата? Извинявай, Тонка, че да, да прекъсвам. Той сподели след малко. Не си го? Не. Добре. Така, за себе се споделя, че едни от най-силните му страни са чувство за самоирония и борбеността. Как ще се справи на острова на оцеляването? Да, значи той е с, с модно който което най-вероятно сам да. е менежирал да се случи. Но да, той е самоиронен. Значи той човек, според мен, ще разчита на това значи, да ця се дъни съепно. в игрите и самоиронично накрая yes. да каза, аз нарочно, аз бях слаб. Свап... Знам, че съм слаб. Е, но е, се как... самоирония? Как правях играта? Как правях играта? Видяхте ли? Е, как ще ехме ако не бях аз? <laughs> Взак, имаш и вече фаворит от тези момента. Не, брат. Защо? Ми, чакам до края, ще ти кажа Искаш да виж коя професия ще стори най Но Благодатно. ето виж как, ако в отбора на известните там е тотален калобълък, тук имаме Powerbank. <laughs> точно така. И имаме човек, който разбира от скъпоценни камъни и може да е много полезен да. в някои игри. Имаме а, менеджер, моден дизайнер. Който от шумата модим направи дрей. Точно така. Ако им е студено. А, имаме екскурзовод. Който ще игра да за Дейз Острова те са в момента няма такова излишно звено, няма до момента имаме, е доста силно. Имаме да. футболист, който си гони целите до край. Така, той ще ги захапа и той, няма пуска до последно. Той, той много... Футболистът той винаги може да успори иска решение. Разбираш ли да каже, тук имаше засада. <laughs> да, <laughs> <laughs> и ако в някоя играме някаква наредност, той най-вероятно пръв ще Не знам дали Владо Карамазов ще е водещ, но да ако има нещо. <laughs> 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 момчето може да изисква. Давай на <laughs> да, участник е Ермина Боянова. Тя влиза в новия сезон на Survivor, тя е от София и е студент. Нейните близки я определят като искрена и директна, а за себе си твърди, че е естествена и съудайна. Ще и помогнат ли тези качества в битката за титлата последния оцелял? Това е Ермина. Аз без да съм категоричен в информацията си, ако някой от вас еди коментарите, хората ще кажат. Това момиче го познавам от Инстаграм и имам така неофициална информация, че това е дъщерята на Боян Расате. Така. така <laughs> да <laughs> Трябваше да питам? пуснеш турчетата, Това... Миша. Клет. Това пет или шест участници в <laughs> момента? Ми не съм сигурен, не ги броя, май е шести. Добре, защото и тя Студентка от, София. от София. да. Трети участник е от София това. Мисля, че или четвърти. И трет, четвърти, пети да не кажа. Да. Окей, имаме ли какво да кажем? Еми И, не... Миш, имаме ли коментари? Некои нещо казва. Да, аз понеже гледам в това и не... Няма Карамазов да е водещ. Но Няма това да е, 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 е коментара му. Да, не се знае кой ще е водещ най-вероятно, но... Тя е студент, тя ще е, се учи заедно с другите участници как да бъде Power Bank. Е да, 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 какво да кажем? Са, каква, Как... Да. как... Да. Те ще й дадат насока. Не, аз да... това за родинска връзка няма никакво да значение. Да Просто защото, защото, казвам, защото така знам, че да, е дъщеря да, на този да, човек. Да, какво учи? Имаме ли информация какво учи това момиче? Като е студент, нали? Не какви. Има, да, да, ами емотиконката е звездичка. Не знам какво учи, ако това е свързано с да описвали. Значи може тя да се ориентира, ако им се наложи да избягат от острова по звездите и да ги закара Бо до... От... Астроложка. да, или, ще им прави хороскопа. Предполагам, че ти <цитирири> ще е водиш. <спарен> и сутрин, сутрин отиват всички при нея и казват. Какво казват сега звездите? И, и тя, казва. казва... днешния ви хороскоп е, че ще загубите битка или ще Няма да намерим диамант. За затова ли цитири или да е само петък вечер? Сигурно, защото ще бъде вършен Сървайвар ли? Ми, не знам. Не знам, той само това не е бил вършен. Днеска да правеха промо, че вече ще го дадат само петък вечер. Имах шега тук, просто намекнах за това за Боян Расад, защото идеята ми беше дали момичето се е метнало на него и дали ще е хубаво е приемо с злом на острова. Но това беше <сък> <сък> просто, защото наистина е много, много симпатично. Момиче, аз съм е гледал в инстаграм. Да, да в интереса наистина да, изглежда доста интернет, и съм и гледал историите и разни неща. Е доста... Ако наистина това момиче има тази роднинска връзка с този човек, дали ще имаме някой джендър в кастинга? Да, който да не е точно сигурно, какво е, точно. Сега тази. ще разберем, за сега нямаме такъв. Но следващият участник е Павел Здравков. Той е от София и е брокер на недвижими имоти. Най-силните е, му качества... Човека, сега ще продаде. Ще разграфи <съкък> там кой, остров, на кой, да, колко место се полага. <съкък> Тези 6 квадрата от uh, барачката, която сме или <съкък> <и> гледаш, <съкък> за... гледаш брат след там колко месеца, пет месеца. Примерно Мистер Би изпуска клип, че подарява монстрова от Сървайвар до на българския Продаден ми от Павел Здравков. Папката го уреди за къси кинти. ВИК, Тухла. листовата. Има построени четири колиби от участниците и така нататък. И този е от София? И този от София. Airbnb-та стават автоматично. Най-силните му качества според него са емпатията и добротата му. И пак въпросът е, ще успее Имал взимане даване с а, брокери или такива емпатични търговци брокери. на недвижени имоти. Много емпатия има, разбираш. И там е... Много, са, много, много, искат всичко да ти се случи, всичко да е супер, да си щастлив, и това да се намери за една Най-доброто взели жилище за тебе. В момента, в който заключите сделката, платиш си комисионната и има все пак още някакви неща да се довършват Добре, нали, там като документи. Не му чакай. Излиза, им, излиза им някаква работа. <laughs> Друг ден ще. Емпатични хора са. Да. Не, го отричам. Да, тук идва момент и за следващата участничка. Дама, за която Асен дойде, до бяхме тук, ми сподели, че я знае и че тя е, може би, така малко по-сигурно популярна от непопулярните. Казва се Златомира Опрова и тя, тя живее в София. Тук ми пише, че е от София. Тя живее в София и а, е артист на свободна практика. И аз съм артист на свободна практика. Точно така. Нейните близки хора я определят като оправна артист. и пробивна. Оправна. И обича да я е така Много е пробива и обичам да я Оправна и пробивна. И е на свободна практика артист. Приключваме. Е, нищо не казваме. Бизи. И като дръпнем звездичката от предната участничка... Не, тук има пламъче. А, значи тя ще е участника, който ще запали огън Тя ще е участника, който ще запали огън и благо, са ако е тарикат, ще си откупи огън от това племе да си пуши А, да, за неговото племе. Да, това е вариант. Благо, ще си носи енергията, ми интересно. Брат, това е то. Това е вариант. Да, Кой ще е водещ? Какъв ще е регламентът? Защото, нали, обикновенно или ще вкарат някакви хора, които не са обявени или ще им направят игра, в която ще отпадне по един от всеко племен първата секунда, в която нещо там се случва, разбираш ли. Тия неща не ни касават толкова. Въпросът обаче, наистина важен е, благо ще си уредили да пуши по едно на едно. Предния път се чуихме дали там нали, да, такъв кремък ли се казваше. Да. Да, дали с кремъка ще може да запали въглените и така нататък. Това са е въпроси, които значи, нямат отговор. Ако а, са адекватни сценаристите, ще направят някаква мисия специално блажето да си се пребори за наргата, брат. така, да му даде а там където забират в колиба и им казват да. ти или храна за племето или наргиле за теб. Да. Примерно. А, и той е така. А, да. Това ще е силно. А, и другото. Ако, ако случайно, нали, не му се даде на благо да си пуши а, примерно го спечели на игра или там има избор дали да пуши или, или да, да, или да яде племето. Да <laughs> племето. Дали пачов ще му смея въглените? Значи няма да му дадат наргиле въобще, ако е да сменя въглените. Но а, има и друго. Има и притча. той... Представяш си как го явяват ги там в тази къща му дадат избора да се избере примерно наргиле за племето или а, храна за цялото племе или наргиле за него и той как такъв... Без да каза, аз въобще не бих помислил а, по този въпрос. За мен логично, е логично, дали нъргиле. има вариант, просто и племето е пуши от моето енергиле. <laughs> <laughs> дали има опция да дам и на племето е пуши от енергилето. Добре, това момиче, то... За Артистна свободна Артистна Артистна да, свободна практика. Артист на свободна практика е много оправна е, и, и пробивна. Да, ще видим. Със с, да. са са, като пуснат визитките, ще разберем точно с кое изкуство. Да, Не да, да, да. Точно в каква сфера е артиста. Съвсем, що ме а, подзнав, може пък да е. 30... е а, да, Ермина е дъщеря на Боян Расате. Потвърдиха ми информацията. Браво, Аз напишат ли в коментарите? Това е 100% достоверно, така че няма какво повече да го коментирам. Да, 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 е да, да, той е от Плевен, но живее в София, а по професия е юрист. Още от малък мечта е да а бъде да част това. от най-екстремното реалити. Да как ти ще ли... се представи в епичните битки на Да ти кажа ли коалицията? Юрист Събират се брокера, юрист. и става <сълт> и острова замина. мина. Мая, <сълт> домикана отиде. <сълт> Толкова! Той юриста ще им напише там някакъв правилник, ще очередат правителството. Коалицията <сълт> ще <сълт> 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 Законно уредено, да няма да има измами. И по-бързо от нашето правителство да го дигне. Ако има някаква делба, примерно, някой ако иска да нещо да стане, че еди си кой изял 200 грама ориз повече от другия, момчето ще седне, ще разгледа случая, <съкък> ще, ще отсъди. <съкък> ще отреди кой е прав кой е крив. Оризът се разпредели. Единия, примерно, ще спи два дена отвънка на дъжда, като наказание. Емиса. <съкък> Ако не е бил прав. А, ще имаме някакъв, нали, значи това е, какви се водеха сега там, нали, има изпълнител на власт и другата, нали, която приспадат yeah. там адвокати и прокурори и така нататък, значи са трябва да има и полицай. И вече затваряме. И доктор, ако има край, приключ Проблема е, че има само един участник, оставащ, ага. да, и това е, аз мисля, че е Гери Никол, но не е Гери Никол, участника е Мария. Получай, че нещо е притисната енергийна напитка. Мария. Ти, си, си. Мария, Мария Обрейкова. Тя е инфлуенсър. Е, и пределя... е, ти казва, че е гадже на негов в Браво. А, Мария Обрейкова влиза в новия зона сервер. Тя е инфлуенсър и определя своята професия като интересна и иновативна. Вярва, че има волята да покаже качества, които никой не очаква, че тя притежава. Ще успее ли да изненада опонентите на острова? Питат от Сървайвар. И показвам ви Мария А защо гледа на побой? Защото познава, ще ги засипе. Ники сигурно ни предупреждава. Да Ралка, ако я гледа, е... тя ги познава всички по и фамилия. Марио Бреко, интересното за този участник е, че не пише откъде е. Да. Пак затваряме кръга. Момичето е инфуенсър, то след края на всичко ще рекламира острова, брокера ще не, го да. продаде, юриста ще сключи сделката, ще изповяда и готово. И, и готова работата, всичко, да. Точно. Абсолютно. Еми, да. Това е последният участник, пак са 5 на 5, 5, 5 жени, 5 мъже, за нея не пише откъде Окей, okay, добре. Тя е единствената. Племето на не чак толкова популярните, да. защото установихме, че си има хора, дето си ги познават хората. <сък> така. Как казах. <сък> а, има ли шансове срещу племето на по-известните и кое племе ви е фаворит на този етап? И имате ли си любим участник от едните и от другите? А, айде някой друг да каже, аз по-жалко. отговор на всички. въпроси. племе на известни и племена, Точно надес, така. за момент така обявено, че ще бъдат 10 на 10 по 5 мъже и 5 На известните има някои хора, които са ми окей, okay, симпатични и смятам, че се справят окей. Okay. Кой? Уи? Ще му удариш, ако ти кажа. Нема. кой е така, че няма да кажа. Кажи да е. Защо? Защото ти е, че учени бие. Не, чефо. Чефо. Чефо ми е доста е. млада ерогира на личност. това е единствения наш човек тук и ти речи, че точно на него ще да бие някой. Я му удари се пак. да, и знаеш, че няма проблем с това. После, що пишеш хората такива коментари? Виж как ти изкара, че го биеш след лайфове. И хората по-ще питат, що лъчва толкова агресивен? Диктатор. Не е нормално това, Тошко. Сега, Сега път. От едните Чефо, от другите. Тези, които сега Или, Или чефът ти е фаворит да се спечели сезона, момчета? Ми да фаворит ми е да, ме ме да спечели сезона по-проста причина, че го знам що за стока е, горе-долу това, което гледам, което ми е поднесъл като информация, което съм научил от него, взел съм нещо от него като информация. Така че си против комунистите. Скачаме на друга вече тематика. Това е едно от нещата, които чефът твърде друго скача, но това си е негова гледна точка. Той се защитава. Всеки си има право на мнение. Да съм. Против. никой. Но си за чеф. Но съм за Чеф. Да. Супер. Да. Биска. Не знам, брат. Е, знаеш. Ти преди факта, за че се подготвил с. Добре, е, окей, добре. Коя участничка е най-симпатична? човече, ако трябва да съм честен, е, е, запознах се с цялата тази работа, докато Асенката е си първи епизода, въртле. Да. смисъл, тогава разбрах, що годе, кои ще винат. Е зад... помн... и, не, и, не, и, не, и, не ги помна дори. По -убротъл. Аз съм изненадан, че фаворит на Тошко е не Тат Столна, а Рачефо. Кой? <сълнава> Тат Стефан <Столна> Расолков. Момичето <сълнава> от къща тангът. на инфуенсерите с фенса и така нататък, татуираната изцяло, по целото тело. не, ще Тошко... ти покажем да, после не някакви неща. Ще не правя браво. тази своя грешка. Струва 12 евро на месец, може да поправиш грешката. <сък> <за> Това <ази. сък> <сък> <и някакъв> е проблем. <сък> Ама се реплащаше в долари. Бе. Кое? Чакай. Имаш ли OnlyFans на телефона? Не. <сък> Чай, че ме изненада, че нямам такива работи. Изненада за теб, че нямаш OnlyFans. <сък> не, изненадах се за мацката. Пробвай в Тинда. Има, пък на тонка. Виж какво пишат към коментари. Има хора, които си познават хората от 2020 <laughs> Вероятно си го казвам. Във всеки също. един от нас живее по един Божинов тонка. Абсолютно. Кажи за твоите фаворити. Ами аз. Ако не иска да се произнеси. Да, аз си казах още предния лайф. Вратлен, не изпитвам някво, някакъв интерес към това предаване, Без значение кой и, ще аз... вкара и кой аз не интересно ми е И харесвам и предния сезон беше хубаво заснет като Интересното е, че ще бъде корно различен и... от това, което се да, получават такива да, информации. Самият ще... Самия формат ще бъде корно различен. Това, което си говорихме и предния път, и нали, това, с, с Рали. Това, което прави впечатление, нали, чисто така mm. е че те тия хора са тагнати в момента, нали? А, аз го гледах във Фейсбук, просто не знам защо Рали го гледа първия път в Инстаграм. То в Фейсбук не са тагвани въобще никой. Просто им написано имената. Не, не, в Фейсбук, вижда в Инстаграм дали. Мислят, са тагнати в Инстаграм. Защото Асенко ми показва да, профилите им там. От популярните бяха тагвани. И ако наистина го направят тагница, като тагница, в да. игри на волята, нали, докато върви предаването, те да имат правото да си поддържат профилите, тата-та-та-та. Тата, нали, ще има много повече шум около целото нещо. А, и... Според мен това ще е трудно, ако визираш като игри на воля, защото в игри за на волята плюса за поддържането на профил там не беше толкова разрешение, колкото че той е записано много преди това. И в момента на почва да. те вече са си вкъщи. Докато Survivor ще бъде, доколкото рак целият сезон ще бъде на живо. Не на живо целият ще, ще бъде, да, ще се изучи обаче постоянно и ще, ще бъде ден за ден, защото ще има два пъти в седмицата гласуване така, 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 и така нататък на живо. Е и. Не си, си хор... сигурен, че на тия хора не са им назначени дни аккаунт менеджери. Възможно е, възможно, мисля, че в игри на беше по-лесно, защото така ли, че те си вкъщи да, Да, окей, да, okay, няма проблеми, но... Докато тук не знам. Но добре, окей. Okay, да, тагнат ме... са всички в интерес. че, и е Марио Брейко има 75 кар. Ще има постове с инстаграма на Survivor, от който ги гледаш ти тия неща. Както да. е, сета. Кажи си за фаворитите. А, аз си казах и предния път. На мен от сезона на известните твърдо фаворит ми е Благо. Аз съм си за него. Харесвам си го. Защо се смееш? Ти си искаш ни да си дойде на подкаст и, и си го и си Това ще ти кажа. Имаме много общи неща. Първо, човека искам да ни дойде на подкаст. Второто, което е играе в футбол. Играва е футбол. Третото, което е фен на наргилетата като нас е. И аз с него намирам много общи неща. Татуиране и той и човека обича татуировките. И двамата си... сте смели и по 6 жени. Примерно. Аз нямам имам толкова деца. Не, не имам пет деца, но това единство, ми е единственото, което ни разделя. И аз съм твърдо за благо. Значи децата на благо ви разделят. Да. <сълнително> <сълнително> за момента е това. Но аз твърдо искам, благо спечели. и като цяло от двете племена, това ми е фаворита. Сега не знам дали ще има някакви скрити участници, каквото си коментирахме и с тебе, защото не знам предния колко хора бяха. Наистина някой ще напише в коментарите, ама сега са 20 човека от това, което обявяват. 10 от от 10 от другото. Миналата година не помна дали не бяха по 12 или по 11, не знам. Може да бъркам. Така че може да има някакви скрити такива участници. Да. Може и да няма. А от тези, които до гледахме новите участници, не знам. Като ли, че е, то пич юриста ми е симпатяга. Мисля, че той мога да направи нещо от тях. Изглежда и добре, а, сложен физически. Аз визуално не мога да взема решение, защото Мишо не беше така добър да ни ги показва. Да, да. Ама... Ми, той ми изглежда... Тая женичка, която е артистът на свободна практика, изглежда и тя доста добре физически. От тях другите не знам. Са Еди спала, като гледам или пала, един от най-така лайкваните и коментираните. Явно хората си го харесват него. Тази... И, и съответно тази инфлуенсърка, тя има най-много, но тя има 75к и те са е так, Логично да има най-много лайкове и коментари от всички. Мария Обрейкова, другите са по-така. Ай, и, а, и този моят човек, да. Където избрах Крумицонев, той има доста 700 лайка, има човека. Не го знам какъв е какво, е, но той ми струва и благо. Това са ми двамата. Не знам, що пак си мисля, че сигурно мъж ще спечели. Ти искаш си на мъже. Еми, тия предавани очевидно ги печелят те. Са. Не го казвам под никаква дискриминационна така мисъл. Просто очевидно наистина са по-подготвени и по-готови за такива неща. Най-вече физически са. Колкото и това да не е фактор. Мен много ми беше кеф не... на който е спечели жена. Просто за да вия, че мога да спечели и жена. Четвърти или пет сезон, кой още не го е печелила жена. Са, вероятно, до някаква степен мъжете са по-подготвени, въпреки че доста по-физически игри, нали? Игри на волята. Отколкото в Survivor. Ще видим. А иначе, момчето е доста добре сложно. Това е юриста. Да. Смисъл така, като го гледаме, е доста добре фитнат и изглежда добре подготвен. Не знам, ще ги видим. Това са ми благо и то, но си искам благо да спечели. Смисъл, сега, ако стигнат на финал, да е благо. Деца има да издържа човека. Зоран спечели миналия сезон. Той не беше най-добре физически подготвен, но направи супер стратегия. Да, факт. Точно така. Човека си игра с 10 различни човека през цялото време, върте си ги всички си остана до края. Нещо в тази мацка, акаунт менеджерката Елеонора. Да, е, Лина, мисля, че беше. Има нещо много интересно, така като погледнах на снимката и ми се струва, че тя ще е една от фаворитите. Ja, а, да има какво ме. интересно, има като и отвориме профила, то ще чека. На точка му се говори на енергийно ниво, той получава <laughs> информация от да, извънземното Унилсон. И мисля, че трябва да се вслушаме в него. Може би това е една от там. Няма точно, за съжаление, отворих на профила, няма по-разголени снимки, не знам какво точно искаш да ти покажа. Няма, ето, занимава се явно с йога. А, а затова е надушил точката. Ето, Асенката се включва с топ шега, на Зоран не му беше голям зор да спечели. Да, на благо, вероятно, ще му е благо да спечели. Вау. Да, аз знам, що си мисля, че благо ще е един от първите, които ще напусне, ама... А, стига, ли, ще го подценяваш, Много го подготвен физически, и човека малко ли не има някаква спортна форма. Сега, аз съм се на мнение предния път това коментирахме, че тук е табуто, че е футболист и проче. За мен човека не е въобще, в смисъл, много интелигентен, даже и не е въобще някой олигофрен, който да не знае какво да каже и така нататък. И е благ човечец с чувство за хумор, там мога ги позамая. Интересно да? ми е за на синхроните кой как ще, ще излезе. Единственото чичо, което ме притеснява от този формат е, че ако наистина е изцяло на гласуване, някак си като ли, че не ми е равнопоставено, като са популярни срещу непопулярни, защото сега, ако имаш избора да избереш Бойо Георгиев напротив, или а, напротив, брокера... Тонка, защото един популярен човек, а, да, той може да има много привърженици и може да има много хора, които не го харесват. Докато един човек, който току-що разбираш за него, те първо мога хареш, може да, или да ли го харесваш? Да, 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 да провокира в те много по-лесно симпатия, отколкото не към някой, към когото вече си настроен. Да, но като замислиш и брадари и други формати, където има огласуване, и, и непопулярни, и популярни, виждаш, че има хора, които имат голяма фенска маса да, и те си ги настъпват да, да, тежко. Ама, тук идва друг, друг момент. Много предания, включително и за друга, а, има хора, които публиката ги ненавижда. Факт. Обаче те вътре, пред другите участници, така менажират ме нещата, Чест че глъжна, ли, е може да се стигне всички. до номинация, за да ги махнат нали, хората, които после гласуват. Да, да, факт. А още повече Сървайвер е много по-социална игра от Игри на волята и от не другите. Не бих казал, че има некъде предимство дали популярен или не, по, по, да. не, толкова популярен човек. Защото то може да се разглежда и по двата начина. Да, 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 и има го, предимство. Има го, но специално, защото сега, сега фанахме темата с благо, специално благо ми струва, че от по-симпатичните герои, дето хората му се кефят. Нали? Смисъл такъв не е нещо да е а, някакъв фонд герой. Стефанов. Ето, Венци Стефанов си го обичаше много, но просто в един момент каза, че това не е неговия благо. <laughs> това ми се трябва да разделите. Той... благо не игра от 5 години там, те го питат нещо, и казва, това не е моя благо. Беше, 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 много тъжен. Вика, нямам, нямам, какво да кажа. Не, не е моето момче, което аз отгледах тук, в Славия. Не знам вика, за какво са му тия неща. Това мисля, че беше след Big или нещо такова. Там беше, не беше доволен от благо. Но той си го обича сега. Адвенци си му е дал пътя. Това си е негово дете. Той така, не си ги приема като деца. Той каза, моите деца, аз съм ги изпратил. Е, а той си... то е така, бе, тонка. Факт. венци на колко години е? О, над 60. Не съм сигурен колко ма 60. А благо се. на колко е? Би благо, вече би трябвало и той да е 36-7, предполагам. И, значи, благо като е бил на 6 7, 18 Венци е бил на 40 и мръдни. Да. И то си е дете, брат. Как факт, да му факт. Кажеш? Факт, но да, това ще е с. А, това с ли беше за Еми, това, това, беше, да. Аз това исках е, само да кажа и това, че ме ти формата ще ме... SMS. Това ще е ти кажа, че формата ми, не знам хората вече колко са. Въпреки, че това поколение си има, има пак още нови млади хора, където преди не са пускали на Big Brother постоянно SMS. -и. Но това е, че малко с всяка седмица. Ако наистина е така, е, защото ние информация от тук, от там и си връзваме как стоят нещата, ама това се говори, че всяка седмица ще се гласуваш, че няма да се гонат сами, се гонат с СМС и така нататък, което не знам, са вероятно идеята е тук чисто маркетинг да изкарат повече пари хората, но... Ма те са с много символични суми. Да, да, те май си. ще бъдат някакви такива, като как бяха в капките са там по 30 сутинки и така нататък, нали нещо такова, няма да са как дах по 1-2-3 лева, ама... Те пак. Преди не бяха ли по 2-4 40 даже? Да, бе, маса на капките, 4, последно 4. ли там на капките изгласуваш, сгласуваш къде? бяха някакви много символични стотинки под лев. Се. Да. Сега идеята е просто наистина да се да се избегне някой да не скамне схемата, защото сега тук да приеме, че Ралка беха взели и, беше онлайн гласуването, Миша <съкълзвиш> я направи един бот да блъска. Да, бе, ма принципно може още да бъде при игра на волята, там няма гласуване на феновете. Са, играеш си, гонат се помежду си и там си изцяло да, стратегия. И аз смисъл... така предпочитам. Да, It на мен би било по-интересно, защото да, това ще е така. Някой <сълзв> като Зорън, както си изгра стратегията, ми е на перфектно. Да, пич се спаси за това, защото успяха ги подмами 10 пъти да не го изгонят. Номинираха го един-два пъти, а Пича си бинали. нали? В други случаи го извърте, така че в момент, в който всички очакваха да номинират него, той извърте, номинираха някой друг, нали? А в тази ситуация те фърват на пангара и хората решат. Нито мога, да... ако е така, защото те могат да да си имат някакви битки, а ние си мислим, че това да е нещо съвсем друго. Но доколкото разбрахме, ще трябва да има гласуване всяка ще седмица. Някои, според мен, не е хората да определят кой да остане кой да си ходи, хората да определят. Кой да номинира? Да... Не, не, не хората да гласуват за предимства някакви. Нали? То отбор или то отбор да получи ей си какво предимство. или примерно да получат 2 кг ориз или да получат примерно брадвичка. Да. Некви е такива неща и хората да да гласуват за какво да получат, какво да не получат, да, да, какво да, да наказание, ту, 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 е наказанието. Да, да, така неща. би било по-интересно. Да, на база да. на това, което виждат. Да, да, да. да. Не толкова. Да, Въпреки, да, че, да... че знаеш ние какъв народ сме, брат. Да го на част. Масло ще гледаш само сега да, сме, са, да правиш мизерия и да им гледаш си рами, ни вземеш всичко Принк. и ще питат да оставим на благо на регилето или не, и те ще думат 98% <свят> земете го. <свят> <свят> да, да му отрежеш ръцете на човека. <свят> Не е важно ние сме добре, а на благо да му е зле. Добре, че? това ли беше Приключваме Еми засървайва толкова, да, да им обърнем внимание на тия нови хорици, къде са ги обявили и така. Не знам кога почва. Май е края на февруари.